Купуването и продаването на гласове е престъпление. Политическа партия Лидер откри предизборната си кампания и даде своята силна заявка за избори 2011. Доктор Красимира Ковачка е водач на листата за общински съветници. Личност, която няма нужда от представяне, защото години наред има подкрепата на самоковци и многократно е доказала, че заслужава доверието им. Основната мисия това е борбата с бедността, с безработицата и постигането на икономически растеж чрез усвояването на средства от европейските фондове, нови инвестиции и едно модернизирано управление. Основните аспекти в програмата това са възраждането на земеделието, здраве за всички, туризма, настояще и бъдеще на Самоков, сигурността на Самоков, икономически растеж в Самоков, екология за град Самоков, образованието и културата, нашата сила, да превърнем Самоков и общината за хората, т.е. да подобриме качеството им на живот. Основните аспекти на програмата ще бъдат разгледани в хода на нашата кампания, за което ще уведомиме нашите съграждани. В листата на Лидер ще открием юристи, представители на бизнеса, на спорта, лекари, професионалисти, чиято политика е била и ще бъде работа в името на хората. И това не са просто думи, това е тяхно ежедневие. Ако всяка година от проблемите, които има града ни, се решават един или два, за 4 или за 8 години града ни ще прилича на нещо много по-различно от това, което е в момента и ще можем да бъдем по-спокойни и по-горди дори пред хората, които идват и посещават нашия град. Да съживим Самоков. Кажете да за доброто на община Самоков, като гласувате на 23 октомври с номер 27 в бюлетината.